Ще много те обичам. И искам да ви благословя с един стих. В Псалм 128. Защото ще дадеш от плодът на трудът на ръцете си. Зная, че където да отидеш, ти наистина си жена на много народа. Ще бъдеш и наистина, където да отидеш, много души наистина лавяш. Чрез наистина изпълнена си със Святия Дух. Винаги. И блажен ще бъде всеки, който се бои от Господа и ходи по неговите пътища, защото ще ядеш от плодът на трудът на ръцете си. Блажен ще бъдеш и благоденстваш. Пастор Георги, жена ти ще бъде като плодородна лоза среди ти, синовете ти, като млади маслинови дървета около трапезата ти. Ето така ще се благослови човека, който се бои от Господа. Бъдете благословени, обичани ви и в очите. Почитаме много. Избрали сме ги наистина с много радост и любов. Искам да ви кажа, притеснявам се и може да... Но наистина благодарим на Господ за вас и благодарим на тази светлина, която излъчвате вие чрез Духа в вас, наистина, която привлича. И нека вашата светлина да обява наистина всяка тъмнина. Не само да свети, но да изгаря всяко нечестиво нещо, което се опитва да стигне до вас. Защото светлината наистина не се бори с тъмнината, тя просто свети, което правите вие. Нека тази светлина да я предадете наистина от поколение на поколение и да привличате все повече и повече души за спасение. И до всеки се представих, че наистина Бог така ви държи, като един диамант. Вие сте много скъпотени за Господа. Бог да ви благослови, обичаме ви. Не свършваме до тук, не знам. Точно заради това казах, че днес много размишлявах. Аз си казах, Господи, не напразно ги взех момичетата с мен, защото трябваше да купиме лаптоп за църквата и викам да не съм сама, както винаги обичам много хора покрай мен. И си казах, ще оставя на тях, защото Марио ми каза, този път трябва да... Да, извинявам се. Този път, вика, трябва да купиш нещо, което наистина, когато го видят наистина, да разберат колко много ги обичаме и ги ценим. И тогава ги оставих аз да ги изберат и си казах, не, трябва да избера нещо, което съединява нещата. Благодаря на Бога за това, което сте.
идвам често в дома ви и виждам, че буквално къщата ви е изпълнена, преизпълнена със Слово. Със Словото Тюда. Защото просто лъв няма как да го наречем. Той е лъвът от Тюда. И си казах, като го видяхме с момичетата, казах си, това ще е от мен. И трябва да направя нещо, мисля да ми открие Бог, за да бъде наистина смислено. По този начин, по който ви ги дадох, аз почвам отзад напред. Когато Христос е с вас, може да го държиш ти, когато Христос е във вас, с вас и до вас, благодаря ти, Святи Душе, знайте, че винаги, колкото и понякога да не се виждаме като диаманти, като кристали, като най-прекрасното и съвършеното творение на Христос, случва се да не се виждаме и понякога да се подценяваме, но знайте, че когато сме в Христос, вътре, в Христос, тогава сме скрити от лапите на нечестиви. Защото всеки, който наистина живее в Христос и той в Него, той е под печата. Тогава Христос ви държи. И когато ви държи, знайте, че каквото и да дойде в живота ви, няма дори да се докосне до вас, хора. Каквото и да дойде в живота ви, каквато и буря, каквато и атака, каквато и пречка или спънка от неприятеля, знайте, че Бог ще изпълва светилникът. Ще го изпълва, така че наистина, дръж го ти, понеже си по-висок. Така ще го изпълва, че когато светите, наистина ще огряват и ще светите. Така ще светите, че наистина помазанието, което излиза от вас, ще бъде, понеже сте поставени като дърво при потоци води. Дърво, което дава плодовете на времето. Дърво, чрез което наистина не просто ще светите, точно заради това избрахме маслината и Миглена, като я видя, вика, не, маслината е наистина пророчество. Защото маслината е помазанието на Бога. Не просто ще светите с обикновено помазание, но помазанието на Святия Дух. От тази маслина, която беше прикрепена към Христос, точно тази маслина и това помазание ще преизпълва светилникът. Така ще го преизпълва, че никога няма да свърши. Знайте, че сте много обичани и много ценени. И благодаря на Бога наистина за това откровение, защото всеки един подарък на външен вид си казах, Господи, имаш нещо да ги насърчиш. Защото знам, че лидерите сме на позиция, в която не просто сме наблюдавани и гледани вече от високо, но аз винаги го казвам от микроскоп. Това означава, че буквално всяка една наша клетка, мога да кажа, и микроклетката наблюдава. Така че не забравяйте, в Христос, в ръцете на Христос ще бъдете преизпълнени. Амин. Халелуя. Може да дадете мощно слава на Господа. Халелуя. Надявам се да ме чувате добре, микрофона да е добре, ако трябва ще го оправя. Амин. Аз съм благословен да бъда тук след вас днес и съм толкова радостен, че мога да имаме заветни взаимоотношения с църква Емануил, с пастор Марио, с пастор Сашко. Може ли да ги аплодирате?
Също така мога да аплодирате хваление Емануил, мултимедията отзад, разпоредителите и за всички, които са близо до пастор Марио, за пастор Сашко. Тук сред нас са и пастор Трайчо е тук от църква Ел Шадай. Може ли да го аплодирате? Защо ви казвам тези неща? Казвам ви ги, за да разберете, че силата е в единството. Тук сред вас имам мои приятели, с които съм израснал. Има бащи на приятелите ми. Има хора на това място, които не съм ги виждал от доста време и съм толкова благословен и развълнуван да бъда днес тук. И благодаря на Святия Дух за това, че ми позволява днес да му употреби, за да мога да сподели Словото с вас. Амин. И искам да ви, за какво ви казвам, че пастор Мария е тук, да го аплодирате, пастор Трайчо е тук, ние сме от пророчки дом, тук сме с някои семейства, с Тошко и Вики, с Андрей и Джуди, имате поздрави от пастор Стефан, който е един уникален човек и аз съм благодарен на Господа, че той е толкова млад, а всъщност си отдал живота с пастор Кати на Господа и служат на Господа. И те са наши помощници и служим заедно на Господа. Но в момента те водят от другата страна църквата, защото сме по едно и също време. Но знаете ли, вярвам, че Бог ще го направи по някакъв начин и много скоро ще има баланс и ще може хората от пророчки дом да идват тук и хората ще намалят да идват при нас също. Пастор Трайчо имат служба в събота, така че вижте, ние не сме един против друг. Ние не издигаме царството на пастор Марио, ние не издигаме царството на пастор Трайчо или царството на пастор Георги. Не. Ние издигаме царството на Исус Христос, разширяваме Него царството на живеете с нами. Амин. И буквално трябва да покажем на хората, че силата е в единството. Ние не сме тук да си говорим кой е по-добър от другия, ние не сме тук да се състезаваме кой повече знае, кой повече може. Единственото нещо, ако се състезавам с твоите братя, ще е в това да им дам почет. Амин. И пастор Сашко казахте, за първ път го правят. Знаете ли, Божието Слово казва, че Саул не е бил пророк, но когато се срещна с пророци, той започва да пророкува. Така че няма случайности. Ще разберете, след малко ще влезем в Словото. Просто искам да направим един баланс на това нещо. Някои от вас знаете, че със съпругата ми вчера сме прибрахме от България, бяхме на погребението на един велик мъж на Господа, на един генерал на Господа, на пастор Сашо от църква Дом на слава в Бирмингам. Той си премине в славата на Господа. Искам да кажа, че този човек наистина оставил следа след себе си. Оставил е ученици след себе си. Оставил е хора, които да продължат. И ви го казвам това, защото след малко ще вляза в Словото, ще разберете. Оставил е хора, които ще продължат. Но знаете ли, Божието Слово казва едно нещо. Чухте ли пастор Сашко преди малко какво каза? Ние лидерите сме гледани под лупа. 1000 човека, ако направят каквото и да било, окей човек, но ако го направи някой лидер седно, дайте убийте го с камъни. Но истината е такава, че Божието Слово ни описва една история, която се случва, когато фанаха един от апостолите, Яков, и го прибраха в тъмница. И знаете ли какво правеше църквата? Църквата стоеше безучастно. Това не ми е проповедта, просто минавам оттам да ви го кажа. Искам да ви предизвикам. Църквата стоеше пасивно, нищо не правеше самата църква. И знаете ли какво се случи с този апостол? Хора, които четете Библията, знаете, за тия, които не си четете, ще ви кажа. Убиха го. След това хванаха и Петър и го прибраха в тъмницата. И знаете ли какво направи след това църква? Кажи го, пастор. Църквата започна да се моли, църквата се активира. Така че църква на Господа, предизвиква ви да се молите за пасторите в Ел Шадай, за пасторите на църква Емануил, да се молите за мен, за моята съпруга, за пастор Стефан. Защото врагът буквално иска да удари пастира, иска да удари лидерът, иска да удари главата. Защото когато удари силният, другите са молесни. Така че вие имате длъжност тук на това място. Ако сте дошли тук да си изгубите 2 часа от вашето време, никой не може да го върнете. Ако си дошъл с очакване, човече, това с което си дошъл, това ще получиш. И аз днес съм тук да ти кажа, че ако си дошъл с очакване, повярвам и Святия Дух се движи, ще бъдеш изцелен. Усетих в духия си буквално Бог ме предизвика, той ми даде това слово да ви споделя. В края на службата ще започваме да се молиме. Ще има хора, които ще бъдат изцелени. Има хора, които имат проблеми в гърба си. Има хора, които буквално усещат дух на смърт, която ви дава върху вас и иска да ви погълна. Така че стойте в очакване,
Търсете Господа и повярвайте ли, че Бог ще ви освободи. Амин. Окей. Преди да гледа Божието Слово, искам да извикам моят прекрасен проза да ви поздравя. Гледа се на плаката, толкова съм картина, но викам, сега в момента не съм, че не си до мене, така че. Здравейте на всички, за тези от вас, които не ме познавате, аз се казвам Марина и съм съпруга на този огромен мъж. И също така съм личната маникюристка на вашата паста. Всеки път, когато я виждате с уникален маникюр, аз съм. Но стига за нашите неща, нека говорим за Господа. Това, което подарихте на нас, вие казахте, че ние сме най-добрите в това. Това не е вярно. Или Господ ти говори, или не ти говори. Може да купиш нещо съвсем безлично, обаче да е пълно със Слово. Yes. И да докара буквално живот в нечий дом. И знам, че тези неща, когато си ги занеса вкъщи, аз ще ги поставя на места и Словото ще работи. Амен. Защото вие почетохте Господа, като почетохте нас, почетохте Бога и искам да ви кажа, че подаръците ви бяха са пълни със Слово. Yes. Няма значение какво ни дадохте. Можеше да бъде дори откъснато клонче от улицата, но пълно със Слово. Аз винаги това съм казвала на нашите хора и ще продължавам да го казвам. Няма значение какво подаряваш на някого. Важно е Словото, с което да подаряваш, защото това ще работи. Един ден, примерно, това може да се щупи, може да изчезне, обаче Словото ще остане. Църква Емануил, аз съм в очакване да чуя това, което има пастор Георги да споделя и знам, че ще бъдете благословени. Миглена и всичките останали, моите миги. Аз съм работила с нея, между другото, 3 години някъде. Уникален човек. Пасторката ви е уникална, пастора ви е уникален. И между другото, искам да задам един въпрос. Много е болезнен, но ще го задам. Колко от вас вярвате все още, че жените не могат да проповядат? Никой не сме си дигна ръката, защото той е до мен. Искам само да ви кажа нещо, което може би някой, повечето от вас знаете, а може и някой да не знае. Вашата пасторка, ела пасторка. Преди всичко, ние сме приятелки. И това ще остане така. Ние не сме врагове, ние сме приятелки. И между другото, докато си правим нощите, си споделяме Слово, споделяме си проблемите си, споделяме си радостите си. И това, което искам да ви кажа, всъщност за тези, които не знаете или знаете, тя учи богослов. И това, което Господ ще инвестира в живота и тези години, в които тя го учи, не можете да я спирате с всякакви бариери, каквито имате в умовете си, съборете ги. Защото ако искате да бъдете ученици, това, което пастор Георги ще говори днеска, трябва да сте готови да се учите от всеки. И от всичко. Дори като излезете на улицата, Господ може да ви научи на нещо ново. Специално тази жена Господ инвестира в момента в нея, защото тя учи Богослов. Ако разделите тази дума на 2 части, Слово за Бога, нали така? Моля се, никога не я рамкирайте, никога не я поставите в клетка. Освободете, а нека да ви споделя Слово. За да не бъдат възпрепятствани молитвите ви. Така че ако искате молитвите ви да бъдат чути, просто бъдете в мир с жените ви. Не дайте да им се карат. Прегръщите им, казвате, че ги обичате. Не само нощ нима. Всеки ден жената има нужда да чува, че обичаш, че е красива и че е прекрасна. Това е тайната. И затова на моите молитви се отговаря доста бързо. Не знам на вашите дали се отговаря бързо, на моите се отговаря бързо. И това е тайната. Така че приложи го в живота. Амин. Окей, нека се помолим за Божието Слово. Святи Дух, благодаря ти. Моля те в името на Исус да употребиш устата ми и да говориш чрез мен. И всяка една дума, която ще излезе, да бъде от теб в името на Исус. Не позволявай нищо от мен. Святи Дух, издигни името на Исус тук на това място. И аз те моля, нека Словото, което ще чуят, да падне на добра земя и да даде стократен плод в името на Исус. Цялата църква благодарим и казваме. Амин. Амин. Отдай хвала на Господа. Окей, сега е момент, ако ви се ходи до тоалетта, да отидете до тоалетта. Ако ли не, останете си на местата и не правете шум и смут.
за да разберете хората. Също така ви моля, изключете си телефоните, сложете ги на самолетен режим, записвайте си на тях, защото вече сме модерни, имаме електронни библии, не записваме на лист хартия, но на телефоните, защото словото, което ще чуете, може би някой ден ще го изкарате, ще го прочетете и ще ви изкара от дупката, в която ще падне. Амин? Мога да ви кажа, че единственото нещо, което не се връща никога на празно, е Словото, което излезе от Божието уста. Амин? Както много добре знаете, бях помолен от моят брат от пастор Марио да споделя слово за Матей 28, 18, 20, за последното обращение на Исус Христос към Неговите апостоли. И след малко ще ви го прочета. Но знам, че преди това вие тук сте имали, отново сте имали поредици за семейства, нали така? За здрави семейства, какво е да е семейство. И всъщност искам да ви кажа, че вие сте благословени да имате пастори, които ги е грижа, защото ви казват тайни, които в други църкви не се говорят. Искам да ви кажа, че в много църкви се говори само Бог и любов и нищо друго. И не ги интересува. Единственото нещо, което ги интересува, е да имат посетители. Но както виждам, пастор Марио и пастор Сашка държат на това да има здрави семейства. И това е принцип от Господа, това е библейски принцип. Когато има здрави семейства, ще има здрава църква и ще има здрава нация. Амин? И искам да ви опитам, понеже вие сте говорили за здравите семейства преди една седмица, преди 2 седмици, пастор Стефан говори за това как мъжът трябва да разпознава любовният език на своята съпруга, за да говорят на един език. Защото ако не се разбират, те ще говорят ще се разминават и ще се карат. Така че вярвам, че това са принципи, които трябва да приложите в живота си. Просто минавам като обобщение на това нещо, което сте говорили. Трябва да се научите любовният език на своята съпруга, за да говорите на един език. Амин? И на следващата седмица аз също говорих за семейство, без да знам, че вие сте имали тази тема. И просто зададох един много важен въпрос. Кое е важното да има едно семейство? Кои са важните фигури, за да има семейство? Мъж и жена. Днешно време в 21 век е много модернизирано. Може да се прави семейство между мъж и мъж, жена и жена. Но Божието Слово не приема нищо друго, освен мъж и жена. Амин? Защо? Защото Бог каза, плодете се и се размножавайте. Няма как да има плод и размножение между мъж и жена и жена. Вървят точно това с цели да удари. Новото поколение, децата ни, защото те са бъдещето. Амин? Така че за мен е привилегия да споделя първи от поредицата на пастор Марио за последното поучение на Исус Христос към Неговите апостоли. И Митко ще помоля да отвориш Матей 28, ще чета от 18 до 20 стих. Тези от вас, които нямате Библия, той Митако вече ви го отворил отзаде. Благодаря ти. Готови ли си да дадем Божието Слово? Тогава Исус се приближи към тях и заговори. Даде ми се всяка власт на небето и на земята. И така, идете и създавайте ученици измежду всичките народи и ги кръщавайте в името на Отец, Сина и Святия Дух, като ги учите да пазят всичко, което съм ви заповядал. И ето, аз съм с вас през всичките дни до свършика на света. Отдай хвала на Господа. Това е Божието Слово. Но знаете ли, както много пъти съм го казвал и хората, които са били при нас на служение, за да разберем нещо, ние трябва да се върнем в самото начало. За да разберем защо това нещо го казва Исус, тук ние трябва да се върнем в началото, за да може да разберем. Амин? И трябва да се върнем в самото начало, в Битие. Мита Битие 2.18. И Господ Бог каза: не е добре за човека да бъде сам. Ще му създам подходящ помощник. Халелуя. И тук върху този стих мога да ви кажа, че моята съпруга има написана цяла книга Мисия помощник. И ви насърчавам хората, които не сте прочели, да го направите. И не става въпрос само за жените, но става въпрос и за мъжете. Защото ще помогне и на мъжете да разберете жените през какво преминават, за да знаете как и кога да се отнасяте с тях. Амин? Окей. На кого не му е добре да бъде сам, се казва тук? На човека, на мен и на теб. Не ни е добре да бъдем сами. И затова Бог създава подходящ помощник.
И тук свършва доктрината с човека оркестър или с вълк единак. Свършва, амин. Не е добре на човека да бъде сам. Ще ви дам няколко стиха, за да не си помислите, че това е моя истина и аз базирам на моята истина. Знаете ли, без значение каква е моята истина, истината на пастор Марио или истината на пастор Трайчо, важно е истината според Божието Слово. Амин. И ние сме тук хора, които издигаме името на Исус Христос и проповядваме базирано на Словото на Господа. Амин. Окей. Еклесиаст 4.12. И ако някой надвие срещу един, който е сам, двама ще устоят насреща му. И тройното въже не се къса бързо. Тук се казва, че ако някой е сам, може би ще бъде лесно ще бъде надвит, лесно ще бъде преодолян. Но ако са двама, ще бъде доста трудно. Но когато вече станат трима, се казва, че не се къса тройното въже. Толкова лесно. Следващия стих, който ще ви даме в Изход 17.13. Изход 17.13. Тук става въпрос, когато Мойсей трябваше да се моли и да издига ръцете си. Докато Мойсей се молеше, издигаше ръцете си. Може би 14 или 12, извиня. Един по-надолу или по-нагоре, дето Арон и Ор издигат ръцете. И докато Мойсей стоеше и се молеше, докато ръцете му бяха издигнати, народът долу печелеше. Но в момента, в който отслабваха ръцете му и падаха долу на земята, тогава започнаха да губят. И се наложи на двама души, на Арон и на Ор, да отидат и да издигнат ръцете му и да ги държат високо издигнати, за да може Израел да печели битката. Амин. Нарича се отборна игра в полза на тялото Христово. Амин. Добре, стига с Стария завет. Дайте да кажа, че това ми говори само за Стария завет. Лука 10.1. Тук вече става въпрос за нашия Господ и Спасител Исус Христос, когато започна да изпраща учениците. И той никога не е изпращал сам ученик. Защо му беше да не го праща сам? Та той е Господ, та той е Исус Христос, та той е помазаник. Никога не е изпращал някого сам. Изпращал ги е по двама. Изпращал ги е по двама. Ако случайно единият се умори, другият да му помогне. Ако случайно единият падне и си каже: стига толкова, в тази църква само се събират определена групичка и мене не ме търсят, другият да му каже: братко, дай да се помолим, не трябва да говорим така. Да го избутам, да влезе там, където Господ го иска. Амин. Ако случайно единият се спъне и падне някъде, другият да му подаде ръка и да го изправи на нозете му. Ето защо Бог е изпращал по двама. Не е добре на човека да бъде сам. Амин. Обърни се на човека до теб и му кажи: не е добре да бъде сам. Не е добре да бъде сам. Огради се с верни хора. Огради се с верни хора. Ефесяни 4.11. И той даде на едни да бъдат апостоли, на други пророци, други път благовестители, други път пастири и учители. Ефесяни 4.12. Защо му е на Господ да дава петкратно служение? Не може да се остави просто евангелизатори, или само пророци, или само пастори. Защо му трябва на Господ петкратно служение? Не е добре на човека да бъде сам. Не е добре на човека да бъде сам. Той постави апостоли, за да могат да видят. Той постави пророци, за да могат да чуят. Той постави евангелизатори, за да могат да отидат и да кажат благата вест. Той постави пастори, които ще могат да надушат къде има паша, зелената тревичка, да отидат да нахранят стадото на Господа. Амин. Има различни дарби, но същия дух. Различно служение, но същият Господ. Различно действие, но същия Бог. Петкратно служение, но служи за тялото Христово. Амин. Следващия стих, 12 лит. Защо е нужно петкратно служение? За делото на служение, за назидаване на Христовото тяло, с цел да се усъвършенстват светиите.
с цел да се усъвършенстват светиите. Халелуя! Петкратното служение е нужно не за да може да ми бъде на мен добре, а за да може да се усъвършенства Христовото тяло, за да може да влезем от сила в сила, за да може да влезем и да влизаме и излизаме и пашата на мира. Амин. Кое е тялото Христово? Кое е тялото Христово? Ти и аз сме тялото Христово. Ти и аз сме тялото Христово. Петкратното служение, за да може ние да се усъвършенстваме, за да може ние да вървиме, за да може, когато Бог ти изпрати пророк, да ти пророкува, ти да хване словото, което си чул и да го вкараш в действие в живота ти и буквално да се усъвършенстваш, за да може, когато чуеш евангелизатора да проповядва и да ти каже, че е наближило Божието царство и че е време да се покажеш, да спреш от злия си път и се върнеш при Господа. За това е нужно, за да може аз и ти да се усъвършенстваме. Амин. Надявам се да ви благословя това, което чувате. Амин. Мисля, че разбирате и сващате, че първото получение, първото послание към човека не е добре на човека да бъде сам. И последното поръчение на Исус Христос към апостолите: идете и правете ученици, са буквално като едни и същи, не го и сващате. Да правиш ученици означава да произведеш, да произвеждаш, да даваш плод, да не бъдеш сам, също да буквално да даваш плод. Амин? Окей. Нека отново да ви прочета Матей 28:12. Матей 28:18, извинявайте. Тогава Исус се приближи към тях и заговори: даде ми се всяка власт на небето и на земята. И така идете, създавайте ученици измежду всичките народи и ги кръщавайте в името на Отец и на Святия Дух, като ги учите да пазят всичко, което съм ви заповядал. И ето, аз съм с вас до свършекът на света. Може ли да дадем слава на Господа? Може ли да дигнем сил за Господа и за Неговото слово? Може ли да дигнем сил за Господа? Нека да разделим този стих, този ключов стих, върху който пастор Марио след това ще ви споделя няколко седмици. Нека да го разделим на няколко части. Първото нещо, което искам да си запишете е: даде ни се всяка власт. Даде ни се всяка власт. Защо каза, че му се е дала всяка власт? Преди малко ви казах, че да разберем нещо, трябва да се върнем в началото. Така че пак отново ще се върнем в началото. Еклесиаст 1:9. Каквото е било, пак ще бъде. И каквото се е правило, пак ще се прави. Няма нищо ново под слънцето. Няма нищо ново под слънцето. Каквото е било, то пак ще бъде. И каквото се е правило, то пак ще се прави. Няма нищо ново под слънцето, се казва в Еклесиаст. Ето защо, ако искаш да разбереш какво ще стане и какво ще се случи, върни се в началото. Върни се в битието. Прочети и ще разбереш. Амин. Няма отговор, на който да не ти отговори Божието Слово. Въпросът е, че аз и ти не обичаме да отваряме и да четеме. Отговорът на всичките ти въпроси се крие в Божието Слово. Така че те насърчавам и те предизвикам да започнеш да четеш Божието Слово. Амин. Окей. И като казваме, че няма нищо ново под слънцето, Битие 1:28 има една уникална история. Само от начало, когато Бог създаде Адам и Ева, Той им даде цялата власт. Той им даде тази власт. Но нещо се случи в Битие 1:28. Бог им казва: обичайте се, плодете се и се умножавайте. Владейте над морските риби, над небесните птици и над всяко живо същество, което се движи по земята. Не ви ли се струва, че това е доста голяма власт? Владейте над морските риби. Владейте над всяко живо същество. Това е доста голяма власт, нали така? Бог я дал тази власт още в самото начало. Но нещо се е случило. В момента, когато Адам и Ева повярваха на лъжата на дявола, те предадоха тази власт на него. Те предадоха тази власт на него.
Искам да чуете нещо и да си го запишете, защото вярвам, че ще ви бъде от полза. Когато Бог каза на Адам, когато буквално застанаха пред Господ и Адам, и Ева, и дяволът, Бог попита Адам, какво си сторил, какво си направил, защо? Кой ти е казал, че си го? И той каза, жената, която ти ми даде. Жената, която ти ми даде. Започна да се оправдава. В момента, когато ти започнеш да се оправдаваш, ти прехвърляш властта на другия човек. Прехвърляш дадената ти власт от Господа, авторитета върху другия човек. Нямаш нужда от оправдание, просто имаш нужда от покаяние. И днес те насърчава вместо да се оправдаеш, да се покаеш. Амин. Когато Адам каза, жената, която ти ми даде, той предаде властта върху нея. И тук става въпрос, че в предишната глава хората, които си четете Божието Слово, той беше до толкова влюбен, че се отказа от майка си и баща си. Няма да влизаме в тази тема, коя е била майка му и кой е баща му. Но толкова беше влюбен на база чувства, но не на база решение, защото любовта не е чувство, любовта е решение. Решение е да обичаш някого, решение е да останеш с някого. Ако обичаш някого на база чувства, ти ще бъдеш като Адам. Той се влюби, когато видя Ева. Толкова беше красива. Това беше жената на мечтите му, буквално това, което е сънувал, защото е виждал живота, че са по двойки, той е бил сам. И Бог му дава мечтата и накрая той роптае против Господа. Знаете ли, буквално докато ви говоря, святът ми припомня, че ние същото го правим. Толкова много искаме неща от Господа, дадени неща, мечтаем за неща. И в момента, в който ги получим, ние започваме да роптаем. Роптаем. И знаете ли, днес искам да ви кажа, толкова съм благодарен на Господа, че има молитви, на които не ми е отговорил, защото съм искал неща. Примерно, представи си, че аз искам самолета, не мога да управлявам, аз не съм пилот. Не съм пилот. И представя си, Бог му е послушал да ми даде самолета. Така че някой път и неотговорената молитва от Господа е отговор за теб. Амин. Искам да ви кажа, че благословенията, които Господ има за вас, те са готови. Те са направени и ви чакат. Благословенията ви чакат вас, вие да бъдете готови за тях. Амин. Така че просто нещо в характер ви трябва да се очлага. Амин. Това е друга тема, аз не знам в другата тема. Окей. Връщаме се обратно, извиняйте. Когато Бог попита Ева какво е направила, тя отново каза: земята ме излъга. Земята ме излъга. И тогава властта отиде. Тогава дяволът взе тази власт, която беше предадена. Знаете ли, Бог не попита дявола в лицето на змията какво си направил, а директно го прокле. Защото той си мълчи, защото е откраднал властта. Той е откраднал властта. И по този начин тази власт, която беше дадена на човека, беше предадена в ръцете на дявола. Беше предадена в ръцете на дявола. В момента, когато започваш да се оправдаваш, ти предаваш властта в ръцете на друг. Така че, приятели, време е да се покаем, а не да се оправдаем. Амин. Твоята праведност е Христос. Силните искат прошка. Слабите търсят извинение. Силните дават прошка. Силните дават прошка. Искам да ви кажа нещо. Ние като християни сме длъжни. Длъжни сме да прощаваме. Представи си Исус Христос, безгрешен, пое моя и твоят грях. Стана проклет, защото Божието Слово казва проклет този, който виси на дърво. Стана проклет, за да може днес аз ти да бъдем благословени. Той е бил проклет и е бил прикован на кръста заради мен и заради тебе. И от този кръст, поглеждайки към народа, той каза: Отче, прости. Отче, прости. Ако аз и ти сме християни, сме последователи на Христос, не би ли трябвало да живеем по начина, по който нашия Господ и Спасител е живял? Но ние държиме злоба и омраза към хората около нас. Време е това нещо да спре. Ние не сме един против друг. Казахме и мисля, че го доказваме с пастор Трайчо и с пастор Марио. Показваме го, защото събираме, хвалиме Господа. И така би трябвало, така би било редно да се хвалиш Господа, да издига името на Господа, да си отдавате почет, а не да се плюете в интернет пространството. И извиняй, какво печелиш това нещо? Какво ще правят вярващите? Ма за какво ми е да ходим на църква?
За какво минахме на църква? Подариха ни уникални подаръци, подариха ни фенерче, светлина. Извиняй много, ако аз прокарам против някого, ако аз осъждам брата и сестрата, каква светлина ще покажа на хората? Каква светлина? С каква светлина ще извикам хората от света да ги вкарам в Божия дом? Божия Слово казва в Исаия, че светлината, с която те озаря, буквално ще привлечеш хората от света. И как, ако аз клюкарствам? И днес съм тук да ви предизвикам, вместо да клюкарствате, да започнете да ходатайствате. Лука 10:19. Ето давам ви власт да разстъпвате змии и скорпи и власт на цялата сила на врага. И нищо няма да ви навреди. О, дай хвала на Господа, ако вярваш това слово. О, вигишам за Господа, ако вярваш на това слово. Искам да ти кажа, че властта отново ти е предадена на теб. Погледни само какъв Господ и какъв Спасител. Ние сме се, буквално го разпънахме на кръст. И той трябваше да дойде като човек, да бъде убит, да понесе всички тези неща, през които е преминал. Беше плют, беше бит, беше прикован на кръста, за да умре, да отиде в ада и да вземе отново тази власт. И какво направи? Отново я даде на нас. Отново я даде на теб и на мен. Не е ли уникален Бог? Не е ли уникален? Не е ли уникално това, което прави? Искам да те попитам, ако тебе те нарани някой, ако тебе те обиди някой, би ли му се довори отново? Трудно. Трудно, пастор Сашко. Но виждате ли Бог какво прави? Бог ни се доверява. Бог ти е дал сила и власт. И аз днес съм тук да ти кажа, възоснова на Словото в Лука, че Бог ти е дал сила и власт. И не ме интересува какво сте казали лекарите. Но аз съм тук да декларирам живот и той запине върху вас. Ако лекарите ви казали, че няма да живеете, аз изговарям, че ще живеете. Ако някой ти е казал, както сестрите на Лазар, той е умрял, аз днес ще извиквам и излез от гроба в името на Исус. О, Господи, благодаря ти. Казвам ви тази вечер нещо се случи за хората, които са очаквани. Казвам ви тази вечер някой ще възкръсне. Казвам ви тази вечер ще си тръгнете различни, няма да си тръгнете празни. Декларирам в името на Исус. Сила от Господа върху вас. Да настъпвате на зли скопи, нищо да не ви навреди. Днес ще видиш славата на Господа в живота ти. Хера, брошете, репесая. Господи, благодаря ти. Окей. 2. Създаване на ученици. Първо беше, че ни се даде власт. Второто нещо, на което разделяме стиха е създаване на ученици. Амин. Нещо много важно, което пише на плаката е, че само ученици могат да създават ученици. Амин. И вярвам, ще ме разберете и е време да заключите вратата, да не избегне след малко, че влиза малко по-надълбоко. То леко по леко, нали знаете, един самолет не излита директно, засилва и посетка. Така че не бързо да излизате, ще чуете някакви неща, които повярвайте ми, ако ги приложите в живота си, ще живеете благословен живот. Амин. Да бъдеш ученик се изисква да плащаш цена. Да бъдеш ученик се плаща цена. Нали пастор Сашко? Да бъдеш ученик не е лесно. Да бъдеш ученик се налага да плащаш цена. И искам да ви кажа нещо. Много от нас сме били ученици, някои все още сме ученици. Но искам да ви кажа нещо. Спомняте ли си, докато бяхте в училище, какво правиш учител? Докато бяхте в училище, по време на клас, самият учител, той ви преподаваше, той ви даваше уроци. От вас се изискаше да бъдете мирни, да записвате и след това трябваше да, ако имате домашни, да си ги правите, да си ги предавате обратно на учител. Но идваше един момент, когато учителът мълчеше. Това беше един от моментите, който не ми харесваше на много. Наричаше се изпит. По време на изпит учителят мълчи и ученикът показва това, което е научил. Ученикът показва това, което е научил, нали така? Ето защо е важно
да слушате нещата, които се проповядат от това място. И след това във вас да ги четете, да ги прилагате в живота си. Амин. Представете ли си, ако аз сами чета нещо си, Шехерезада 1001 нощ, но не и Словото на Господа, вие не четете и не знаете какво да четете. И ще ви заблуда. Така че вие трябва да четете. Амин. Може би някои от вас минавате през трудности, през изпитания и сте в пустиня. Или сте в пеща, която е нажежена 7 пъти повече от обикновената. И може би в момента викаш: Господи, къде си? Изкараме! Не те чувствам, не те усещам, не ми говориш, къде си? Приятел, днес съм тук да ти кажа. Това е изпит. Приложи това, което си научил. Приложи това, което си научил. Когато си бил в училище и имал изпити, учителят е бил тих, ти е трябвало да покажеш какво знаеш. Така че изкарай това, което си съхранил в твоето съкровище. Истина ти кажа, ако Исус Христос е преминал своята пустиня, той ти трябва да премине своята пустиня. Искам да ти кажа, Исус Христос излязъл от тази пустиня с изговаряне на Слово. С изговаряне на Слово. Така че, ако ти четеш твоето Слово, ще разбереш, че да излезеш от пустинята. Ключът е на върхът на езика ти е: благодаря ти, Господи. Благодарността към Господа ти изкарва. Роптането удължава престоя. Така че не дайте да роптаете, а благодарете на Господа. Амин. Ще ви дам един пример и се надявам да ме разберете. Представи си, че аз и пастор Марио знаем, че имаш нужда от 50 000 паунда. И нито на пророчески дом, нито на Елшадай, нито на Емануил са проблем 50 000 паунда. Що сте тихи, бе? Хайде, не искате ли толкова да вляза на гъбитина? Аз ви давам примери, но пророкувам. Хайде, извикай за Господа. Виждате ли, дори не викате, защото не го вярвате. Но ние ходим не с виждане, а с вяра. И извикаме неща, които не виждаме в това. Някой път не мога да получиш, защото си кажеш: как се случи това нещо? Искам да ви кажа нещо. Има хора, които ме познават и знаят от какво семейство излизам. И знаете ли, невъзможно е да бъда това, което съм. Хора, може за този, който вярва. И ако Бог може да го направи за мен, може да го направи за теб. Само трябва да повярваш. Но трябва да се научиш да плащаш цена. Учениците плащат цена. Представи си, че с пастор Марио и с пастор Трайчо вадиме по 15-20 хилки бамба. Решаваме ти проблема и след това искам да те попитам: на кого ще благодариш? На Бога, съмнявам се. Ще благодариш на мен, на пастор Трайчо и на пастор Марио. Ние ти изкарахме от твоят проблем. Къде остана Господ? Къде остана Господ? Ето защо ти трябва да излезеш от твоята пустиня. Аз мога да се моля за теб, но ти трябва да излезеш от твоята пустиня. За да разбереш, че си бил там само ти и Господа. И когато Бог ти изкара и те постави на високо, да седиш и буквално да хората да разберат, че това, което живееш, не е чрез твоята сила, а неговата благодат. Няма нужда толкова красиво да говориш, а живота ти говори за Господа. Знаете ли, в началото на годината, понеже тази година е годината на отворените врати, и се помоля с моята съпруга и казах: не искам толкова много устата ми да говори за Господа. Искам животът ми да крещи за Господа. Животът ми да крещи за Господа. Амин. И понеже говорим, че за да си ученик трябва да плащаш цена. Колко от вас присъстващите тук сте духовни деца на пастор Марио и на пастор Сашка? Халелуя! Само двама, трима. Къде са другите, бе? Къде сте децата, ало? Когато бях малък, като мислех като дете, сега съм окей. Няма значение годините, приятели. Знаете ли, в интерес на истината, може би срамувате, защото знаете какво ще кажа. И мъдри сте ли? Знаете какво ще кажа, и затова не си биете ръката, защото знам, че има много повече духовни синове и дъщери тук на това място. Но искам да ви попитам: колко от вас ги почитате с вашите десятъци? Не ми отговаря на себе си. Колко от вас ги почитате с вашите десятъци? Ама трябва ли? Знаете ли, това е тема, която ние ромите въобще не обичаме. Когато говориш в ромските църкви за финанси и за темата табу секс, може да те разпънат на кръст. Но искам да ви кажа, не обичаме да говорим за тези неща, но обичаме да ги правим.
Не обичаме да говорим за пари, не обичаме пари. Всеки един от вас тук, за кой е в Англия? За кой е в Англия? Хайде да. Бъдете откровени със себе си. Всички сме тук заради парите, за по-добър живот, да създадем по-добър живот на децата ни, на нас самите. Нали така? И си казваш, за какво? Искам да ви кажа, че... Окей, ще ви дам един пример с моят живот, защото не искам да ви обидя. Искам да ви благослови Божие Слово, да ви насърча. Амин. Ще ви дам пример с живота си. В момента, в който аз не съм дал десятък и не бях толкова израснал до това ниво, винаги дяволът идваше и ме грабеше. Парите, които трябваше да дам за десятък, разваляше ми се колата, чупеше с телевизора, глоби ми идваха. И парите, които трябваше да дам за десятък, отиваха за врага. Защото аз мога да се моля за тебе, но само Господ смъмре поглъщателя в живота ти. Четете си Библията. Само Господ смъмре поглъщателя в живота ти. И това се случва, когато си верен. Когато си верен. Преди малко се обърнахте и казахте, обгради ме с верни хора, нали така? Но за да бъдеш обграден с верни хора, ти трябва да станеш първо верен. Амин. И си казах, защо аз трябва да дам десятък, пастор? Има си 4 сина, те могат да си му дават, аз имам майка, мога да помагам на жена ми, на майка и на баща ми. Не взимам малко пари, мога да ги пращам на тях. Никога не съм ми пращал десятък пари, нито на майка ми, нито на жена ми, на майка. Не, че не им пращам пари, но никога не съм ми пращал, защото врагът ми го крадеше. Врагът ми го крадеше. В момента, в който осъзнах, че моят десятък е моето взаимоотношение с Господа и не ме интересува човекът, на който аз ще го дам, какво ще направи с него, тогава дойде осъзнаване в мен и дойде умножение в живота ми. Така че ако искате да дойде умножение в живота ви, трябва да излезете и да премахнете тези бариери от вас, от презрацидъците ви. Амин. В ромските църкви е нормално, когато минеш за дарение, да оставиш стотинки. Извинявай, но даваш стотинки, получаваш стотинки. Даваш стотинки, получаваш стотинки. Искам да ти кажа, ти си кажеш, брат ми, ти говори само, не знаеш през какво преминавам. Аз съм в криза. Приятелю, тук съм да ти кажа, по време на криза се излиза с даване. По време на криза се излиза с даване. Няма съм пари да си купа хляб и съм събирал тези червени стотинки и се молех и чух Слово от Божия човек. По време на криза се излиза с даване. Хвана го Словото. Молих се към Господ. На сутринта дойдоха хора и ни благословиха с 50 паунда. Декларираха, пророкуваха Слово в живота ни. И знаете ли, дойде дилема в живота ми? Дали да купя храна за децата ми или да дам, понеже се помолих към Господа, аз искам да бъда даващ. Аз искам да бъда даващ. Внимавайте с какви молитви се молите. Внимавайте какви слова проповядвате. Ако не сте ги живяли, ще минете оттам, да знаете. В момента, в който човекът ми даде тези 50 паунда, казва, Господи, благодаря ти, ще взема на синът ми този дюнер на дъщеря ми Макдоналдс и ще си заредя хладилник. И ти си казваш, 50 паунда, повярвайте ми, ние изкарвахме седмици с по 20 паунда с жена. И пастор Стефан не е тук, но той знае, че жена ми дори нямаше пари да си плати транспорта. Но казах, с нощи се помолихме да бъдем даващи. Същите пари ще ги сложим в друг плик и ще отидем, ще благословим друго семейство. Отидохме, благословихме другото семейство и всяка знаеш ли какво? От този момент нататък аз никога не съм бил в лишение. Никога не съм бил в нямане. Защото буквално всяка Господ каза, изпитан беше и устоя. Знаете ли колко е гадно да не мога да купиш на децата и това, което искат? Моля се да не знаете това чувство. Моля се за вас да не го знаете. Но искам да ви кажа, помазанието, което почитате, е помазанието, което ще имате в живота си. Амин? Окей, това не ви хареса. Знаех се, че няма да ви хареса. Първо Коринтияни 9:14. Просто да не се чуете, че си говоря неща, които ми харесват на мен. Също и Господ. Кажи Господ. Също и Господ е наредил така, че проповедниците на благовестието да живеят от благовестието. Опа! Кой го нареди? Кой го нареди? Бог е наредил проповедниците на благовестието да живеят от благовестието. Искам да ти кажа, приятели, искаш ли твоите пастори да имат време
в молитва, в четене на Божието Слово, за да може, когато дойдеш тук, да бъдеш нахранен, буквално да ти бъде добре. Искаш ли? Ти трябва да се грижиш за тях. Ти трябва да ги подкрепиш с молитва. Ти трябва да бъдеш верен към тях. Амин? Защото ти не можеш да очакваш пастора ти да работиш 6 дена в седмицата по 18 часа и в неделя да дойде и да скачаш тук от откровение и да свалиш залата. Извинявай, но ние сме хора. Хора сме. Както ти, така и аз. Имаме нужда от спане, имаме нужда от почивка. Но нека да ви кажа нещо. Освен, че сме пастори, ние имаме семейства, за които да се грижим. Искам да ви кажа нещо, което е отделно от тази проповед. Бог е принципен Бог. Приложете Неговите принципи в живота ви и ще ви бъде добре. На първо място постави Господа, на второ място семейството ти, на трето място работата ти и на четвърто място служението ти. Знаете ли, че много от нас, пасторите, объркахме тези принципи на Господа? Обажда ти се от 12-1, оставя семейството ти, търчиш. А когато трябва някой за пастора да се помоли, кой ще дойде? Кой ще дойде, пастора? Имаме нужда от ходатаи. Имаме нужда от хора, които да обичат Господа. Имаме нужда от хора, които чуват и стават посред нощ, стоят на кулите и предпазват, покриват лидерството с молитва. И тук не ви говоря само за финансите ви, говоря за взаимоотношенията ви, говоря за молитви към пасторите ви, говоря буквално да ги издигате пред Господа, за да бъдат предпазени. Амин. Защо ви казвам тези неща? След малко ще се помолим, ще свърши службата, ще отидем на вечера, ще хапнем. Чакам до този момент с търпение. Ще отидем, ще хапнем. Този гръцки ресторант, нали така беше? И там, само да ви кажа, там едно плато струва около 75-80 лева, нещо такова беше преди една-две седмици бяхме там. И представете сега, ние ще отидем 10-15 човека, ще вземем 2-3 плата, ще се нахраним така добре, ще ни стане толкова добре, защото сега ви храним вас духа, но ние след това се нахраним. И вие се нахраните в домовете. Но след като отидем в ресторанта, и накрая, в крайна сметка, тази сервитьорка трябва да дойде с чека, с сметката. И представи си, приятел, аз това сметка ще кажа, знаеш ли какво? Благодаря ти, беше много вкусно. Отношението ти беше прекрасно към мен. Сервира по уникален начин. Справихте се блестящо, беше много вкусна храната. Но срещу вас има KFC, искам да отида да платя там, защото ще ми бъде по-евтино. Какво ще ми каже сервитьорката според нас? Мисля ли, че извинявай малко. Ти си дошъл в моя ресторант. Аз съм подготвил храната за теб. Дадох ти я на поднос. Сервират ти салфетки ти дадох. След това ти отсервират. Няма как. Няма как, брато. Там, където си ядеш, трябва да си плаши, брат. Сори. Така че... Окей. Не е добре да бъдеш сам. Обърни се до човека до теб и му кажи, не е добре да бъдеш сам. Създавай ученици. Създавай ученици. Амин. Обгради се с верни хора. Младежи, тук ли си? Всичко наред е, окей? Окей. Обещавам ви, че до 1 час ще приключи. 2 Тимотей 2:2. Искам да чуете това нещо. Искам да чуете това нещо. Това е любимата ми част. Това е любимата ми част. И вярвам, че ще ви благослови всички. 2 Тимотей 2:2. И какво си чул от мен при много свидетели, това предавай на верни хора, които да са способни да научат и други. Отдай хвала на Господа. Това слово не е за подценяване. Това, което си чул от мен, това предай на верни хора, които да бъдат способни да го дадат на друг. Тук се обръща апостол Павел към Тимотей. И буквално му казва, че не трябва това, което получи от него, да стане така. И тук се обръщам към всеки един от вас. Служението ти, най-малко, трябва да хване 4 поколения. Ако служението ти не обхване 4 поколения, нещо някъде. Така че това, което си чул, това предай на верни хора, които да са способни да предадат на следващото поколение. Амин.
Мисията върху единак приключи. Предаване на щафета. Християнството не е спринт, да знаете. Ако спринтирате, ще се уморите доста бързо. Знаете ли с колко хора съм тръгнал и някои са вече в света, други вече ги няма тук? Християнството е маратон. Маратон. Така че не дейте да спринтирате. Слава на Бога за хора, които Бог ги изтръгва бързо. Но опитайте се да предават щафета. Амин. Но кои са тия верни? За кои верни става въпрос? Отворете си Юил 1.3. На кой трябва да предадеш това, което си приел? Там ли сте? Много ми хареса това. Браво ми. Разкажете това на синовете си. А синовете ви на своите синове. А техните синове на другото поколение. Кои са верните? Синовете. Дъщерите. Това са верните. Така че, приятелю, преди да започнеш да правиш ученици, започни дома ти. Започни от семейството ти. Не е лошо да имаш ученици. Слава на Бога за учениците. Слава на Бога за последователите. Но какво ще ти ползва да не бъде? Казвам на себе си. Да се спасат чрез нас хиляди по хиляди, но да не бъде децата ни да не познават Господа. Ето защо първото нещо, което искам да направя, е да срещна децата ми с Христос. Защото знам, знаете ли, слава на Бога за това, че ще оставим на децата си къщи, апартаменти, коли, пари, злато. Слава на Бога за това. Но искам да ви кажа нещо. Ако не им предадем Исус Христос, нищо не сме им предали. Защото моето дете и твоето дете не сме аз и ти. Не сме аз и ти, тяхто мислене е различно. Така че първият ученик, който трябва да създадеш, са твоите деца. Направи ги ученици, за да може те да предадат на техните деца. Техните деца на следващото поколение. И така ще знаеш един ден, че когато... Знаете ли, когато децата ти познават Господа, ти не се притесняваш за тях. Защото знаеш, ние живеем в 21 век. В момента всичко е толкова лесно достижимо. Може да си гледаш порнография 24 часа в денонощието. В моето детство го нямаше това. Нямаше как през цял ден да го има това нещо. Но при тях всичко е толкова лесно. Всичко е толкова лесно. Наркотици, хазарт. И искам да ти кажа, ако детето ти не е в Господа, да познава Господа, в близки взаимоотношения с Господа, повярвай ми, че няма средно положение. Или сте пълни с Господа, или сте пълни с дявола. Така че насърчавам ви днес. Започнете служението от домовете си. Започнете служението от домовете си. Може би сме го пропуснали, може би сме избързали, но няма проблеми. Има още време. Сега е моментът да останеш и да издърпаш и да започнеш да прилагаш това нещо върху децата ти. За да знаеш един ден, че те ще продължат щафетата. Амин. И когато видиш детето ти да се моли, да проповядва, да ходатайства, да обича Господа, ти си щастлив човек и знаеш, че си успял. Успял си. Предадеш ли му Господа? Детето ти има всичко. Детето ти има всичко. Пастор Нини има една уникална песен. Имам ли теб, имам всичко. Така че днес ви насърчавам. Освен богатство, наследство на децата си, дайте им най-доброто. Дайте им Христос. В името на Исус. И понеже сме на тема правете ученици и кръщавайте в името на Отец, Сина и Святия Дух. Това са тайни, за които много църкви не говорят. Пасхата, Господното причастие, Господната вечеря, кръщението, да говориш на езици и кръщението на вода. Много хора не говорят за това. Искам да отворим Деяния на апостолите, извинявай, този стих го нямаш. Деяния на апостолите, 19 глава. Деяния на апостолите, 19 глава, първи и втори и трети стих ще чета. Ще ви чакам да ви го изкажа. Благославя ли това, което чувате? Изкара ли го ми? Да? Точно.
А когато Аполос беше в Коринт, Павел, след като беше минал през горните страни, дойде в Ефес и намери някои ученици. Кого намери Павел? Ученици. Говорим за ученици. И им каза: приехте ли Святия Дух, като повярвате? А те му отговориха. Какви бяха тези, на които говори Павел? Ученици. Слушайте какво му отговориха. А те му отговориха: даже не сме чули да има Святия Дух. И им каза: а в какво се кръстихте? А те рекоха: в Йоановото кръщение. И тук искам да отворя една скоба и да ви кажа какво е било кръщението на Йоан. Остани там, защото после ще прочетем още един-два стиха надолу. Йоановото кръщение е било да те кръстава за опрощение на твоите грехове. Амин. Йоан го е правил това, за да ти бъдат опростени греховете. Но днес искам да те попитам: кой прости твоите грехове? Исус Христос е изкупителят на моите и на твоите грехове. Той е първият християнин, който се кръсти буквално в Йоановото кръщение. И след като Исус Христос вече се е кръстил в Йоановото кръщение, оттам нататъка ти не се кръщаваш за опрощение на своите грехове, защото греховете са ти простени в Христос. Амин. В момента, в който ти приемеш своят Господ и Спасител, Исус Христос за личен Спасител, в момента, в който ти изповядаш, че Той е бил Господ, че е дошъл по плът, че е умрял, че е живял живот, след това е възкръснал и сега отдясно Отец, буквално твоите грехове са опростени. Амин. Но в какво се кръщаваш, приятел? Ние бяхме на гости в Пастор Марио с брат Олег и неговото прекрасно семейство и говорихме относно това нещо. В момента, когато се кръщаваш, колко от вас знаете, че аз и моята съпруга сме мъж и жена? Колко от вас знаете? Всички. Но ако не ни познавате, по какво ще разберете, че аз съм семейен човек? По пръстена, нали? По халката. По халката. Халката сама по себе си е само пръстена. Но когато е направена пръст, тя показва, че аз не съм свободен, че аз съм обвързан и че има някой, който ме чака в къщи. Нали така? Но иначе самият пръст си е пръстен, да има определен пръстен халка. Той показва, че ти си семейен. И всъщност, когато ти се потапеш във вода, искам да ти кажа, че ако се потопиш без вяра, ти ще влезеш сух и ще излезеш мокър. Ще влезеш сух и ще излезеш мокър. И може би е време да им обявим едно водно кръщение с края на службата. Заедно. Трите църкви. И... Алелуя, аз не знаех, но Господа знае. И... Окей, говорим за водното кръщение. Ако ти се потопиш във водата без вяра, ще влезеш сух, ще излезеш мокър, ще вземеш една баня. Но когато ти го направиш с вяра, буквално ти си запечатан. Небето те разпознава. Хората знаят, че ти вече не си изпълнил си на Господа. Ето за това ние отиваме и се кръщаваме в тази ръка. Защото ние казваме: аз вече не съм си мой, аз вече не живея за мен, но живея за Христос. И е днес така, като живея с Него прославя. Така че няма нужда да се потапиш за прощение. Христос ти е простил. Но след това апостол Павел ги пита: знаете ли за Святия Дух? Знаете ли за дарът на Святия Дух, за говорене на езици? И те казват: не съм чувал за това нещо. И по-надолу се казва, че апостол Павел положи ръцете си на тях. И те започнаха да говорят на езици и пророкуваха. Така че, човече, ако си тук на това място и нямаш водно кръщение, не се кръсти във вода, обърни се към пастор Марио, другата седмица ще дадат. Пастор Трайчо се присъедини, ние се присъединиме, ще отидем заедно. Това ще кая да го направим. Покажете на хората, покажете буквално небето и земята да знаят, че вие не сте си ваши, а сте негови. И от този момент нататък вече не живеете живот за вас, но живеете за добрите на Господа. Амин. И знаете ли, вярвам, че хора от вас, които не говорите на езици, вярвам и съм в очакване, когато се кръсти, излезете от водата,
буквално Бог да ви даде изор. Изор да почне да декларирате, да пророкувате. Може да си изправи. Знаете ли, в Божието Слово казва на едно място, че Исус Христос не направи много чудеса само на едно единствено място. Знаете ли къде да направи Исус Христос много чудеса? Точно така, пастор Сашо. В собствения си град, в място, където е роден. И знаете ли защо? Защото всички го виждаха като синът на Йосиф Дърводелец. Той ми направи гарнитурата, направи ми маста, да даде нещо и по къщата ни работи. Но никой не го виждаше като Божият син. Така че искам да ти кажа, приятел, ако тази вечер си дошъл с очакване, искаш Бог да те освободи, да те изцели, да те благослови. Излез с вяра и не гледай като синът на твой приятел, а виж като синът на Божият син. Виж на помазаникът. И приканвам всеки един от вас, който има нужда да освободи тялото и душата си. Знаете ли, бялото свято, затворете очите си и се